Здравейте, готини хора! Поздрав от Смитфилд, централен Лондон или лондонското Сити. Причината, поради която съм тук, е много специална за мен. Намирам се точно до паметната плоча в чест на шотландския национален герой Уилям Уолъс, който е бил убит тук от англичаните на 23 август 1305 година. Уилям Уолъс би трябвало да е познат за повечето от вас от филма "Смело сърце". В ролята на този смел мъж тогава влезе великия Мел Гибсън. На това място е имало голям говежди пазар и тук всъщност англичаните са довели Уилям Уолъс, когато са го пленили. Тук е бил екзекутиран публично. За мен е огромна чест и се чувствам много специално да бъда на това място и да споделя с вас усещането.